Кой е Ататюрк? Турция е традиционен съюзник на Германия. Във войните. Да. Първата световна война. Турция е огромна империя, Отоманската империя. Нейната цел е да запази целостта си. Главен нейн враг – Англия. Войната се може между Англия и Германия. Англия, Франция, също Германия. Естествено да потърси помощта на Германия. Защото Англия и Франция са врагове и искат да разрубят и дори да я ликвидират Отоманската империя. И стават много близък съюзник. Втората световна война също много близък съюзник с Германия. След Втората световна война Германия единствено разрешава на турци да емигрират в Германия, да работят. Масово турци се заминават за Германия да работят гурбет. 3,5 милиона турци за нула време се товарват в Германия и започват да се кефат. Печелят пари и тези пари до некъде допринесаха за замогването на турската държава последствие. Оказва се, че крал Сауд, основателя на Саудитска Арабия, Ататюрк и всички младотурци, които извършиха революцията, младотурската революция в 1911 година, 7-11, когато свалят султана. Това са специфична масонска организация от турски евреи. Наричат ги гьонмен. Гьонмен на турски значи обратни. Защо? Защото в техните среди упражняват и хомосексуализъм. Това са евреи. Сауд е същия. Гьонмен. Не е арабин. Евреи. От тия. Отоманските турци. И по тази линия те стават приятели на Израел. Защото Турция, дори след тези тежки сблъсъци там с кораба в Босфора, нали, беше по едно време напрежение между Турция и Израел. Всичко отмина, сега отново са приятели. А американските големи финансови играчи, които са същото еврейски производ. След това американските военни интереси, политически интереси, които са в резултат на стратегическата позиция на Турция. Голямата военна база в Индия. Да. Сега обаче